Взейте ме, как защо? Аз така искам, така ти давам наказание. Добро бе, няма проблем, само питам защо вольно. Защото после ще го мажеш на лице. Две наказания се тие. Две наказания, бе! Би ме утре или от други ден, дай ме и аз правя исто. Това не е две наказания, едно наказание се смята. Би ме, дай ми такива наказания. Ти си копил бугарски. Чакай! Ти си Димитри! Давай ми такива наказания, клошар! Ти си Димитри от Богом Румелия! Няма проблеми! Аз съм Димитри! Ти си Димитри, ти си най-лошият бугарин! Аде бе, да! Ей! Клошар! Аз не съм виновен, че нямаш силни гифтари, бе! Слаби! Няма, виде сега! Ако няма в те магла, че падаше и то падай ги! Има и ти магла, бе! Ама ти имаше магла, бе! Клошар такъв! Ей, сложи още един! Къде? Още един коромит! Какво ето и малко, бе! Заклевам се цел е! Добре, давай, слагай в устата, давай, почвай да мелиш. Сложи малко зейтин сега. Зейтин. Слагай цялото. Зейтин слагай. Има на него! Слагай зейтин на усто, бе! Абе на него има! Слагай зейтин в устата, бе! Абе, слагай зейтин! Давай! Не там, а в уста! Не на рако! Уста! Така! Дъвчи! Вземи една флаша! Вземи една чаша, бързо! Мели хубаво! Вземи една чаша, бе! Вземи чаша, бе, клошар! Чаши няма, гледай го малко! Дай, сипи вътре! Сега, вземи... Ей! Вземи от чашата и сипи на лице и търкай на лице. Давай, клошар. Слагай на лице. Дигай горе главата, бе! Дигай горе главата, бе! Няма такова гадно наказание, аз да умра. Няма такова гадно наказание. Такива наказания ще дават и на тия клошари. Браво.